Райче, къде ще ме водиш? Сега ще вода в квартал Левски Г. На буквално 5 минути пеша от метростанцията. Отсреща имаме... Коя метростанция? Метростанция Левски. Те строят в момента. Да, но я пускат другия месец. Добре. Отсреща имаме училище точно срещу блока. Говорим за нов блок, много хубави общи части, напълно обзаведен. Само трябва да си донесеш пантофите и да се нанесеш. Айде!